Повечето от вас познаваме, не са всички, а и не познаваме всички. Просто ще помоля да показвате името си, как сте разбрали възможността да станете наблюдател на проект и къде бихте искали да наблюдавате, като освен на сайта, който ви гласувате, е реално в който може да обложите, ние имаме възможност, ако вие решите с хората, с които се познаете днес, да наблюдавате места и извън София, като ние ще осигурим за това средства за бензин. И това може да стане комбинация с вашия автомобил, така че целият район на Софийска област, дори по-далече, имаме проблем за ключ, който опазва и преди на радиото в София. Всичко това ще го описвам на автомобилистика и като планиране след на почивка, така че между време може да мислите какво на вас би могло да ви хареса като възможност да извършите на наблюдението. И сега по-моему да започнем от тази страна на залата. Значи аз казвам по медицинска група, председател съм на Институт за развитие на публичните света, моите колеги Ива, Ясе, Диана, Елена, са тук и ще участват в обучението. Това са материалите, които ние сме подготвили. Не почвайте да четете на мен тази декларация, защото е много най-страстни искащите елементи от този хендал и не, за него ще говорим по-късно. И така, започвам с представянето, като аз съм настроила тренинга. Аз предлагам да започна да излъчвам след като след представянето, да, добре. По същество на okay. Това, което ще говорим. Сега ще започнем малко необичайно. Преди да влезем в теорията, искам да пусна този клип. След което да ни се опитаме да обсъдим кой какво разбира от това, което ще видим в рамките на тези, знам, той е твърде кратък, 39 секунди. И така ще влезем в същинската част. Това е клип на Централната избирателна комисия, печели на нашата страница за гласуване. Българския парламент успя да приеме два изборни кодекса.
правилата се променяха доста динамично. В момента ми са в едни избори в доста обичайна обстановка от гледна точка на това, че тези правила са толкова пресни, че едва ли са много хората, които са прочели целия изборен кодекс. Огромни затруднения има и пред самата изборна администрация да интерпретира правилата. Още по-големи трудности в това централна администрация, говоря за ЦИК. Още по-големи трудности ще бъдат срещнати с самото ни прилагане, особено от секционните избирателни комисии. И в този смисъл присъствието на наблюдатели, тяхното знание и възможност да влияят върху по-добрата среда, в която ще се проведат изборите, има, разбира се, своето значение. И за това ще говорим в днешния ден. Както успях да спомена, след като дълго време беше ваден от изборния кодекс, слагам с него сега отново изваден главата за гласуване дистанционно чрез интернет, народните представители все пак взеха решение да се въведе машинно гласуване. От следващите няколко избора то ще бъде експериментално, като първият такъв опит, пилотен ще на тези избори. Както споменахме, 100... Това значение има и всичко
за нас е ключово важно преференцията на тези избори в някакъв смисъл да успее. И да не може да, и да не се въоръжат политическите представители с аргументи, че тъй като никой не се интересува това да гласува преференциално, тъй като избирателните комисии не могат да учат правила на преференцията, и по сто други причини преференцията, която е най- също както има огромен отпор от статуквото просто от следващия изборен кодекс, ако със сигурност, че има такъв, просто да отпадне, тъй като тя много затруднява по един или друг начин протичане на изборите. И се опитваме да правим с собствени сили някаква кампания, паралелна, в която да обясняваме на хората значението на преференцията. И в този смисъл вашето присъствие в изборните секции, когато се дори резултата, ще бъде много важно, защото вие ще добиете директно впечатление за начина, по който изборната администрация в секционните комисии ще се справи с тази задача, да се преброят преференциите, да се отчитат коректно и да се запишат в протокола на нейната проста работа. За това ще говорим тук нататък. Това, което вчера направихме, да изразим нашето възмущение, че Централната избирателна комисия не е включила в своите методически указания алгоритъм, процедура, подход, как се броят преференциите. Просто методическите указания свършват до момента, в който едва ли не се изборяват гласовете за само за листите. Тъй като това е доста специфична дейност, трябва да се даде указания на комисиите как да изпълнят, за да ги изпълнят правилно. Имам уверението, говорих с член на комисията, че те коригират вече методическите си указания и ще включат някаква процедура, така че ние ще я знаем в момента, в който тя се изчисти, ще ви изпрати по мейли и допълнително ще някакси ще я комуникираме с вас, защото е важно тази процедура да се проследи в нейната как всъщност комисията изпълнява след, за да имаме аргументи, когато излязат изборните резултати и се установи каква е ситуацията с преференциите, колко хора са използвали, постигнат ли разместване, някакви и всичко остава, ние да сме наясно какво точно се е случило. И това, в този смисъл, вашата работа ще бъде изключително важна, защото ще имате възможност да наблюдавате от вас това нови елемент. Действително, 2009 имаше преференциално гласуване. Правило беше 15% от общия брой на гласувалите, който е всъщност неизпълним, непреодолим. Тая причина интересът беше нисък, а и не се достигна никакво разместване по разбираеми причини. Сега вече това са два основни елемента, които са новост и за които вашите свидетелства, документирането и всичко ще има изключително значение, за да можем заедно пред институциите да излезем с нашите независими заключения, които ще имат отношение към цялостната картина на и реконструирането на картината на тези избори. И сега можем да пуснем клипа. Дали нещо се сочи, кърче или го се казва не пипай кърчетата и така нататък. Но сгъбнем се прави. Чисто и почта се прави. По моето скромно мнение, най-подходящия вариант е това да правим сгъбването на бюлетината, да не е предварително сгъбната, а да е с указание за предварително сгъбане и никога да се основа, ако мога така да изгледаме. Приемаме, само малко, ако може да приемаш на гърба. Приемаме, че сгъването ще даде някъде на антиген. Предварително сгъване на бюлетината да не ще доведе до внушение за манипулация. Един вид, там където е сгъвката, забраската. Или на забраската. Или на забраската. Така че най-доброто решение е с препоръка да се сгъва до тук. Всичко останало ще доведе до такива манипулации. В тази посока усилието обаче сме на 7 години преди изборите и това е разно
работим ние, които сме наблюдатели, не е въпрос на решение от самите институции, където този проблем не са достигнали, за съжаление, в момента. Това ми беше следния, ако речените известно, без да се разбира. Не, нека не наричаме така хора. Добре, аз имам моето си право да ги наричам. Не, нито ти имаш, трябва да има някой. Хората, които ще гласуват с по-висък статус, без да са сгънали бюлетината, тя неминуемо става невалидна. Те нямат право на втори. Това означава, че това ще ни създаде огромно напрежение, особено в тези райони, в които аз смятам, че ще... И, нали, този аспект го казвам, то в един, на една страна, това е плюс за нас, защото поне тези партии, за които смятаме, че ще гласуват, няма да имат такъв процент. Не, не, че са правилни политически непроекта, излъчваме в момента, но никакви отношения няма да правим, кои хора няма да се справят, кои партии ще го използват. Говорим само за това, че ние като наблюдатели трябва да гарантираме честността на процеса. Ако може да влияем на комисията, да свърши своята работа по подходящ начин, добре. От тук нататък просто не искам да влизаме в никакви политически коментари, защото трябва да станем неутрални до края на нашето събитие. Не се съмнявам, че мога да направя страхотни политически заключения, но избягвам да го правя просто за да не влияем на подсъдруг, сме се събрали в момента. Значи, мен ме интересува това въпрос, че бюлетините по номера ще бъдат ли описани от секционната избирателна комисия? Тук са бюлетини от номера, този въпрос. И второто, какво ще се случи с бюлетина, която си там членът, който отговаря за откъсаното наличие на номерчето, не го е направил, бюлетината се пусне с това. Много важен въпрос. Кога се слага след втория печат? След... Така сега, след откъснито, преди че откъснито, какво се случва вече? Много важен е това въпрос. Тъй като, и аз сега споднимам на това нещо малко, да видим горе Кочана. Самият Кочан, когато се предава на изборните книжа, то е от номер до номер. Нали, и това се отчита в протокола при приемането на книжата. Приемам 5 Кочана с 100 бюлетини, първи Кочан от номер до номер, и кой се и кой се. Това е в смисъл, имаме тази отчетност в изборните книжа, кой е приела секционната комисия. Той е смисъл, знаем. При малките секции какво се случва? Същото. Във всяка една секция всичко е на кочани, те са по 100. Те ще получат една брой кочани, които бюлетини вътре, всяка е с този номер, пореден, уникален от този номер до този номер. Сега вторият въпрос беше свързан с... Да. Е, тук вече е големия спор в момента, включително в ЦИК и с неправителствена организация, в момента обжалва пред Върховния административен съд тази разпоредба. Ако в изборния код в избирателната урна попадне бюлетина без откъснат номер, как ще се счита тя за валидна или за невалидна? Решението на ЦИК, така както е написано в методическите указания, че е счита за валидна. В момента само да обясня, не за да защитавам на ЦИК позицията. Това е несъвършенство на законодателството, то не е третирало изобщо този въпрос. А е възможно такива грешки да има, тъй като ние като наблюдатели сме виждали, че има бюлетини и без втори печат, които инвалидизират веднага гласа без абсолютно никаква вина от страна на гражданина. Просто е забравен втория печат и е попаднала в урната. Сега, това решение, според мен, е именно за да не бъдат лишени хора, които нямат никаква вина за това, че комисията не си е свършила работа, да не бъдат лишени от възможността техния глас да бъде отчетен. Ако приемем обратната хипотеза, че тези бюлетини няма да се зачитат, е възможно още по-голяма недобросъвестност. Ако аз знам вие как гласувате, ще се разсея, ще ви дадете бюлетината и така няма да се отчете гласа ви. В малките общности и големите общности,
И ако се приема обратното тълкуване, е възможно да се насърчи недобросъвестно поведение. Да, значи това е окей, това решение. Да. Аз смятам, че е по-приемливо от обратното, макар че Асоциация на прозрачност без граници го подаде жалба във вас и предстои съда да се произнесе дали това не е дописване на изборния кодекс и как ще се тълкуват тези случаи. Това предстои да стане в понеделник и вторник, ще има решение. Няма втори печат, кодекс се приема, че е невалидно. Там няма прокурор. Извинявам се, че втори път за сгъването на бюлетината просто може да има образец на сгъната бюлетина в всеки участник. Това е една бюлетина, се сгъва, ето така трябва да бъде сгъната бюлетина. Може и всички други хора. Въпросът е, че при избори всичко са правила, които правят всичко възможно, но да нови чуят. ЦИК не е много щастлива от това, че ние продължаваме да настояваме се поправят и допълват методическите указания 7 дни преди изборите, при положение, че те вече трябва да са в ръцете на членовете на ЦИК да четат и да се обучават както ние го правим. Това още не се е случило. Ние продължаваме да коригираме методиката. Прав сте, напълно могат някакви практически решения да се вземат въпрос на воля. Ние може ли да кажем там, за мен да сгледате една бюлетиния служител? Ами значи те не могат да използват бюлетина по произволен начин, но, защото всяка се отчита, но една бюлетина се слага за образец пред секционната комисия. Според мен трудно ще се съгласят да откъснат още една и да я показват, но можете да въздействате на председателя на комисията, просто да насочват хората, че се сгъва до черната линия, без да се покрива номера, което пак ще бъде принос. Решението е елементарно и 10 000 лева максимум, отпечатват се 1200-300 печата, на които пишеме накривай и заедно с първия печат на ЦИК се бие на бялото поле, то едно не покривай и човек отива и се сгъва, ако има желание, това е начин. А какво ще кажете, ако се дава на бюлетините се сгъва до готова не знае? И се сгъва се това черва, то измисля коефициента, че ще сгъва. Там се дава бюлетината и я сгъва до готова. И ти се сгъваш, не го се поправя да бъде. Разбрали се? Не. И аз ще бъде. Когато в ЦИК се дава бюлетината, комисията се дава бюлетината на избирателя, се сгъва тук, където е черната линия. И вече избирателят ще се сгъва и до там. Как точно ще изглежда.
който ще създаде тази бюлетина, включително и това, че тъмната стаечка трябва да има информационни материали с имената на самите кандидати. И почитате ми е 12 минути, така че продължаваме, че може би, надявам се, не сте отвлечени много разговори. Така, сега преминаваме към нашите обучителни материали. Това какво правим от изборния ден с тези чеклисти. Да. Моля да ги извадите, за да можем да ги гледаме спокойно. Да, се занимавам, че само ще бъде да се превърнем въпроса на самата бюлетина. Може би нещо, което на практика за наблюдатели е важно, че всяка бюлетина ще си има уникален номер. Съответно е възможно да давате на човека бюлетина, значи втората част е посветена на изборните на формулярите, с които ще работят наблюдателите. Първият формуляр е обозначен с буква А и той е посветен на откриването на изборния ден. Всеки един наблюдател наблюдава целият процес, който е разделен на откриване на изборния ден, какво се случва в изборния ден и закриване на изборния ден, броене на резултата. Това са основните етапи, през които преминава всяко едно наблюдение и за тези етапи се търси документиране. Така, сега, изборния ден започва в 6 часа. Тези от вас, които са много страстни наблюдатели, могат да направят тази жертва и да открият избирателна секция, но това е ваша преценка, тук всички са доброволци, те преценяват как да организират времето си, дали могат да отчитат начина, по който се открива една избирателна секция. Обикновено ние го правим в нашите секции, в които гласуваме, отново достатъчно рано, за да можем да видим какво ще стане в изборният ден. Сега, има един етап обаче преди откриването на изборния ден, в който вие като наблюдатели имате, в момента, в който имате вашето удостоверение, на част от хората удостоверенията вече са готови, ще го получите в края, на другата част са в процедура, имате право да наблюдавате и други неща, свързани с изборите. Първо, имате право да наблюдавате как се печатат бюлетини. До сега не знам наблюдател да е отишъл до печатницата на... Почитано ясно съм го направила, защото да можете друга да седмиш. Имате право да наблюдавате как се печата бюлетина. Тоест, всеки с удостоверение, ако отида в печатницата на ВНП и кажа, аз съм наблюдател на ИКТ, искам да видя как печатате бюлетините, не можете да ви бъде отказвате. Второ, имате право да наблюдавате как се транспортират бюлетините от печатницата към областните администрации. Имате право да получите достъп в което се съхранява бюлетините и в момента вече, преди да се разпределят към секционните комисии. Имате право да присъствате на предаването на материала от областните администрации към секционните комисии също. Имате право да присъствате в момента, в който секционните комисии преди изборния ден оборудват помещението, приемат материалите, описват и всичко останало. Това са все етапи преди изборния ден, вие имате достъп и в момента, в който получите удостоверение, можете да експериментирате дали ще получите този достъп, да се осигурите, да добиете впечатление от процеса. Това е в обема на вашата правомощие. Имаме ли го да се притежат тук? Имаме го да. Така, сега, изборния ден, ключовия момент, откриването на избирателните секции. 6 часа, ако всичко е перфектно, трябва да започне изборния ден.
6 часа е доста ранен момент. Понякога комисията се забавя, докато се съберат техните членове и така нататък. А за това във вашите колеги има въпрос, беше ли отворена секцията в 6 часа? Да, не. Ако не, колко часа е отворена, се отбелязва съответно часа, в който е започнал. Като преди това, вие записвате вашето име, номера на секцията, в която се намирате. Това е много важно за формуляра. Всички секции имат уникални номера. Ако този идентификационен номер бъде записан, ще са напълно наясно къде е извършено наблюдението и ако отчетено някакво нарушение, то къде се е случило. И отколко колко часа сте били в съответната секция, също се отбелязва в горната част. Отколко беше секционната комисия, имат ли баджове? Тук е момента да кажа, че вие ще получите от нас, само да ви покажа, баджове, наблюдател, такива, които се изискват от Централната избирателна комисия. Всеки от вас трябва да бъде с този бадж на себе си, защото това е негово задължение. Ако не си го сложи, сега тук е момента да кажа, че в изборното помещение, освен на комисията, която също има обозначение, председател, заместник-председател, и трябва да има такива, защото съм виждала комисии, в които не можем да разберем кой стои на тази маса и дали това наистина е председател, който е местния. Така че вие, ако сте с обозначение, настоявате всички останали да носят такива. А кои са всички останали? Кой има право да присъства в приемането на изборния ден? Имат право да присъстват медии, които се легитимират пред председателя със своите акредитации и журналистически карти. Имат право да присъстват кандидати, които се легитимират с копия от решението за регистрация на съответната кандидатска листа. Имат право да присъстват наблюдатели като нас, застъпници на политическите партии, които носят също обозначение, но пише застъпник, то също е жив. Не с друг, не с на ръка и така нататък. Тези неща се изключат да се комуникират от сайта на ЦИК и трябва да бъдат унифицирани. Застъпник или следващата фигура, която също присъства и може да видите в изборните помещения, това е представител на политическа партия, коалиция или инициативен комитет. Това пише представител на ПП, представител на КП или представител на ИК. Моля? Между него и застъпника разликата е, че представителите на политически партии носят пълномощни от централите си и с тях се легитимират, а застъпниците носят удостоверения от районните избирателни комисии. Политическите представители, застъпниците и наблюдателите обаче всички имат електронни регистри, в които техните имена са посочени. Вашите имена ще бъдат в регистъра на Централната избирателна комисия за наблюдатели. Ще ги видите. Имената на застъпниците могат да бъдат видяни в регистрите на районните избирателни комисии. Те си имат подстраници на ЦИК, както и имената на политическите представители. Тоест, идеята на законодателя е била всички хора, които са въвлечени в изборите, да имат публичност. Хора, депутатите и така нататък. Да. Абсолютно задължително, това е смисъл на удостоверение. Всъщност, вие нямате никакъв друг начин да се легитимирате пред комисията. Това става с вашето удостоверение. Писате казва, това си наблюдател, е при удостоверението, не го давате на комисията да го прибере някъде, някакво да допуска тази грешка, а просто го показвате. Вашето име може да бъде записано в един списък, нали, колко часа сте влезли и каква организация сте на базата на удостоверението, но удостоверението се оставя до вас. Ако искате да го снимат, дайте им, но трябва да бъде до вас отново, защото просто в момента, в който го забравите някъде или го сложите в документацията на някаква комисия, край вече няма да влизате в други секции. А идеята е, че наблюдателят ви кара, той има право на достъп до цялата страна, за разлика от политическите представители и застъпниците, които са ограничени в рамките на един избирателен район.
Тоест, тяхната регистрация, те могат да наблюдават само съответния избирателен район, с който са се регистрирали. Наблюдателят, както са ние, наблюдали сме 23-ти, обаче в момента може да кажем 26-ти, при това те са в област. И това е по-голяма мобилност, по-голяма възможност да се наблюдават изборите. Значи за удостоверение показахме, то се пази като това е най-важният. Да, има ли ограничения за броя на хората, които могат да бъдат? Сега ще обсъждаме. Значи, това е един от нашите ключови въпроси. С това винаги възниква проблем, то не е по отношение на наблюдателите, защото те си знаят правата. Има право само един наблюдател от организация да бъде вътре в секция. Другия ваш приятел, един човек, с който да си. Обикновено с наблюдателите са поне по двама, защото е дълъг случай на човек сам с хората. Но ако има друг човек с вас от ДИПЕТ, от нашата организация, той трябва да остава вътре. Или да отиде в друга секция. Само по един от организация има право да бъде вътре. Това се е валидно за политическите представители, за застъпниците и за тези две фигури. Сега, защо е проблем това? Първият проблем, с който ще се сблъскате, е хора в помещенията без тези ограничения. За съжаление, въпреки че това вече от 3 години е проведено, стъпките и политическите представители не ще бъдат задължени да се слагат, защото не знаят какво ще трябва да имат такива неща. Това е конфликтно. Вие трябва да, ако прецените, че можете тази ситуация да се справите, не влизате в разговор с тях, с председателя, на който казвате, господин председател, тук има хора, които не са авторизирани, колегите се сложат обозначения, в противен случай това е нарушение на правилата. Ние имаме много сериозни такива нарушения, включително и в своите отчетите на миналите избори, нарочно се търси провокация, примерно членове на политически партии, които бъдат в агресивна кампания, няма да споменаваме на така нататък, се намират вътре в секционните комисии, никой не може да установи какъв е техният статут. Ние правим бележка, че това не може да е така, това е някакво от нас. Че им пречим да наблюдават изборите, търсят конфронтацията преднамерено, след това почват да обясняват пред медиите, че те са били изведени от комисиите нарочно, за да не наблюдават процеса, има и такива ситуации, но вие сте в правото си. Идеята е никога да не влизате в личен сблъсък, да не създавате за себе си ситуация, която може да е някаква заплаха. Наблюдателите не влизат в конфронтация с участниците в процеса. Не е това работата ние да наложим закон. Това е работа на администрацията, на полицията, на прокуратурата. Нашата работа е ние да останем неутрални и да се опитаме да осигурим по-добри условия за провеждане на изборите и най-вече да документираме процеса обективно, защото нашите свидетелства след това, не знам дали знаете, но наблюдателските организации винаги са страна от делата пред Конституционния съд и не само пред него, при обжалване на избори. Няма кой друг, освен заинтересованите страни, а не са заинтересовани, когато привеждат своите доказателства, че искат да касиране, а другите, че не искат касиране, остават единствено наблюдателите, на които се искат становища, какви видове нарушения имало, за какво са запознати, каква позиция имат по жалбата на съответната страна, нашата организация. Всеки път е, в тези дела е страна и ние даваме становища по жалби в Конституционния съд при обжалване на избори. Така че ултра важно ние да разполагаме с обективна, истинска, вярна информация, въпреки нашите политически убеждения, които всеки има. В момента, в който твърдим функцията на наблюдател, ние трябва да останем неутрални спрямо абсолютно целия процес. Другите застъпници, политически представители, те са правото си да бъдат пристрастни, защото те са в тази роля. Те са там, за да защитават интереса на политическата партия. Хит, своите резултати да се отчитат добре, не са сметка, да не са за сметка на тяхната партия,
кандидат и всичко стана наблюдателя, трябва да се пази неутралитет през цялото време и да защитава интерес на преди всичко на избирателите, и възможността те да упражнят свободно права си, разбира се, и на кандидатите, които също имат интереси, да може вода за тях да бъде отчетен правилно и да няма манипулации, които да увредят резултата. Значи изяснихме за статута, обяснихме тази конфликтна ситуация. Вие ще се спускате с нея в момента, в който влезете в първата секция. Сега в обикновено, в централни секции изобщо няма такива проблеми. Там има много малко застъпници, изобщо може да видите наблюдатели. Най-големите струпвания са конфликтни секции, в които се знае, че се контролира вода, че се манипулира, че има напрежение. Особено вече, това няма да е сутринта, но от 5 часа нататък, и ние ще говорим за този момент, той е критичен. Защото резултатите от тези хора вече са известни, защото застъпниците, политическите представители и членове на конституционните комисии са докладвали на своите политически централи какво се случва. И от 5 часа се отключва вече най-голяма сила всяка престъпна стратегия по манипулация, водене на хора и всичко останало. Затова ще го коментирам, когато стигнем на етап на изборния. Друг критичен момент, Извинявам се. Да. Значи, ние сме на неутрални наблюдатели. Забелязваме някаква нередност от страна на председателя на... Имате право и на... И липсват такъв председател. Към кой се обръщат? Освен към... Обръщат се към председател на комисията. Да, представете си, няма обаче, какво правим? Програматизирате, че не може да бъде без бач, искате да знаете какво е. Да, докъде се постига нашата неутралност? Не може да го сложите. Комисията, в момента, в който ми се обадите на мен, кажете, че комисията е кой си район. Да, ясно. Сега ще говорим за нашата комуникация, как се подават жалбите и сигналите. Всяко едно нарушение, документирано, след това не трябва да се... ние да го знаем, за да може да подадем сигнал в района. Ако има типично комисия, която е без бата, това е нужно от много време. Те си ги слагат, защото те са част от изборните книжа, но да речем, че има такъв случай, вие го установявате, молите ги да се си сложат бачовете, не ги слагат, тогава подавате към нас вече сигнала и ние го придвижваме към районната избирателна комисия. Значи някои, какви бяха застъпници, представители. По същия начин. Обръщаме се към, към председателя на комисията и никой друг. Не към тях, да. Само към председателя. Не, става въпрос към председателя и никой друг членовете. Той е в правомощията си да разпорежда. Той е там като командир в този момент. Те трябва да слушат това, което той им казва. Както членовете, така и всички останали, но не се занимават с хората, които не спазват правилата, да ги предизвикват, да те да ги спазват. Това трябва председателя да наложи правилата. Той трябва да ви каже, служете си бачове и имат смете. Ако това не се случи и председателя няма отношение към тази ситуация, това вече е нарушение и ни сигнализирате, за да може ние да запишем съответна жалба. Това е принципа. Ако липсва в този момент председателя? Може, все има някой, взима заместник председател, има човек, който взима решенията вътре. Не може комисията да остане без... Защото да, че изборен процес... Той казва, той ще ме завезе тук от мене. Така. Още един критичен момент. Често се правят такива нарушения. Ако на миналите избори имахме много такива сигнали и ние включително сме реагирали за тях. Значи, първо, чана с бюлетините трябва да остане неразпластен. Просто не може бюлетините да се пресъдят и да се слагат така на кучинки, както прави секционната комисия, да се подготвят един вид, те си покъсат и това. Това е ужасно нарушение. Особено в случая, в който вече имаме тук разни номера и всичко останало. Ако видите такова нещо, веднага трябва да кажете на
председателя, че това нещо е нарушение и не могат да се разпластени, т.е. да са предварително откъснати и подготвени. Те го правят от идеята да се обяснят работата, но това е нарушение. Другото, което ако откривате изборна секция и наблюдавате, е печата на секцията трябва да бъде наранено. Затова имаме въпрос, извърши ли се нараняване на печата на секцията. Това какво означава? Имаме печат, който да ви се спомена с гумен на крайника, това, което се отпечатва. Председателя на комисията взима ножица или нощен плоско нещо и прави върху него един разрез, т.е. наранява го. Прави се протокол, на който печатът два пъти се слага другото, подписва се от комисията и това е уникалният печат на тази седмица. Не може да започне изборния ден без печата да е белязан, защото всички печати са еднакви в тези 11300 секции, а стават уникални чрез този белег, който като го виждате, трябва впрочем, ако бюлетина, която е вътре в секцията, в урната, не е с уникалния печат, тя е недействителна. Тоест тя е попаднала по някакъв неверен начин, не се брои. Също така е бюлетина, която няма два печата. Значи това е много важен момент. Понякога комисиите просто не знаят, не са добре подготвени, взимат печата, започват да работят с него. Вие трябва да се уверите, че печата има нараняване в различни секции. И ако има такъв проблем, да сигнализирате. Може ли да се види печат? Разбира се. Имате право да искате да видите дали печата е наранен, не само и протокола, с който е направен това. Протокол, в който има два печата и другото, се вижда белега. Ние искаме също с протокола. Да, ние искаме протокола, че печата е наранен. Сравняваме печата. Може ли да ги снимаме протоколи? Показват ни ги и ние ги снимаме като проблем. Ами бе, това е ще бъде проблем, нямате право. Принципно снимането в секциите става единствено и само ако имате разрешение на председателя. Какво би да било? Да, в такъв смисъл. Това си за него, но не е ваше право да снимате. Ако ви разрешат, това трябва да се говорите с председателя. Иначе не може. Единственото нещо, което вие може да изнесете от там, копие е копието на протокола от изчитането на резултата. Сега ние сме снимали в секции и не сме снимали, защото ни е било забранено. Въпрос на подход. Ясен, беше снимал, както е следил да продаваме частични избори, там е един пример, в който един депутат влезе в секцията, казва на председателя след премести, седна на неговото място и започна да води изборния процес. И всички казаха, чакайте какво се случва тук, вие нямате право, той каза всички да си гледате работите, защото той е депутат, има имунитет и сега той ще прави така, защото така е решил. Ние имаме това видео, защото аз съм бил там по някаква случайност и включил телефона си. И ние имаме видео от това. Брутално изпълнение, но такива неща се случват. Когато изборите там приключиха, с това видео, всъщност ние го разпространихме в YouTube, и стана голяма драма, защото този депутат нямаше аргументи какво прави там и как може да се държи по този начин в изборния ден. Това пак е от вида поведение на такива партии, които търсят провокация, понеже никой не знае, понеже те очакват някой да реагира, да го изтегли, да го издърпа, да го физически нещо направи, те веднага казват, елате да видите какво става тук, има физически сблъсък на нас, ни пречат, ние сме кандидати, така да. Има такова поведение търсено понякога от определени формации, за да създават напрежение в изборния ден. Но вие не трябва да се поддавате на подобни неща, защото това също се търсен ефект. Някой да реагира има много по-рязко спрямо тях, да не каже, че е те ходят и с телевизиите си, снимат какво се случва, сещате си на тези информации, говорим, които имат и телевизии, могат да снимат и да монтират такъв сблъсък вътре в изборната секция, в която вие да сте виновни.
А вие сте се опитал да просто направите забележка и да кажете, че така не се прави. Има ли копирна машина? Знаете сега, че в нашите секции има копирни машини. Така, от миналата година на новородение. Хубаво е тези копирни машини да работят, за да можете да си вземете протокола в края на изборния ден. Надявам се, че всички общини са си купили тонери или са си напълнили мастилниците. Защото все пак от миналата година, ако сега е естествено, нали, трябва да има някакво оборудване ново. На миналите избори имаше доста сигнали за това, че някои машините са с тестове. В смисъл не са пълни до края, че е свършил мастилото, че не е направен протокол, че не всички са получили протокол. Имаше много активни представители, тогава политически партии, лидери, включително като изборно предложи обясняване, че тъй като няма, има проблем с протоколите, примерно в Кърджали се спомняме, че това е проблем за изборния резултат и така нататък. Така че това са някакви неща от технологията, които винаги се използват, за да се проблематизира честността на процеса. А къде може да се случи машини? Те са вътре, в помещението. Във всяка една избирателна секция има копирна машина. Вътре, не. Вътре, вътре. Това е писана HP и малки мултифункционални, които всяка секция има такова. Да. Трябва ли да наблюдаваш финалния процес в секцията, която започва? Не. Това е такой въпрос. Не е нужно да закриете изборния ден в секцията, която сте открили. Избирате си, обаче е хубаво да имате някакво предварително планиране къде искате да закриете. Защото трябва да сте на време там. Трябва да сте малко преди 7 часа. За да може да влезете, защото понякога има такова струпване на хора, че толкова много хора присъстват там, че може да се окаже, че не сте успяли. Между другото, практиката е, че когато изборния ден свърши в 7, ако свърши в 7, ние ще говорим за това как може да се продължава. Ако свърши в 7 и всичко е наред, председателя се отваря вратата, който врязал, врязал. Това е някаква българска практика, която не е. Не я изисква закона, вратата да се затваря и никой не се пътика, но се прави така, за да не се смущава процеса. Това е традицията, така да се каже. Процеса на това е някакво, с измисляне на някои хора. Аз изпомням едно видео на един наш приятел, на един датски наблюдатели. Секция 69, на Давид филма. Давид, не можава да бъде като ще наблюдател. Който ти толкова много бяха впечатлени от това, че не могат да напускат изборното помещение, че дали не са можели физиологични някакви нужди да си, защото искат да са там, защото не знаят дали ще ги пуснат обратно. И те коментираха във филма колко е странно това, че помещението нали, не може да се напуска и не може, което разбира се не е така, защото в самия филм се вижда как влиза една депутатка. В един момент и почва да дава указания какво се прави, иска да работят. Между другото, това са едни от най-конфликтните ситуации, в които областени хора, депутати, кандидати влизат и започват да влияят върху целия процес. И понеже са хора с имунитет, познати по комисиите, комисиите се стряскат и започват да се съобразяват с техните разпоредби. Няма такова нещо. Всеки кандидат, всеки политически представител, всеки депутат има същите права, каквито и вие. И както вие не може да пречите на процеса, да имате право да го наблюдавате, това се отнася и за него. Без значение дали е кандидата, на който в момента му се отчитат гласовете, ако е там, иска да види, че примерно в тази секция правилно да броят преференциите. Това са възможни неща, които се случват в българските избори. Които понякога на някои места много приличат на лекарите фейгатони. За съжаление, такава е реалността. И накрая имате една оценка, която е под форма на скала, дали сте описали най-общите впечатления от откриването, като беше откриването на изборния ден. Искам да подчертая, че вие ще получите линк към електронния вариант.
Така че, когато ги изпращате към нас после, можете да си ги направите електронно, ние ги обработваме на машинно и за нас е по-лесно. Разбирате ли? Тоест да правите сканирани копия, които ги изпращате на нас, водите си записи. А може и на телефона си включително, на смартфон, ако имате такъв, може и електронно да си го попълвате. Сега за това ще говорим. За да не пишете и за да създавате формуляр отново и отново. Защото когато стигнат от формуляр в един изборен ден, имате един на хартия, но вие можете да я видели 20 секции. Всеки път това формуляр е много по-просто, което са с новите индикации. Така. Още 10 минути излизаме в една почивка. Пиша някакви ръце. Продавам. Само ако имат документи, че са политически представители. Да. И ако са кандидати. Ако са 17 кандидата, трябва да оставим. Ако не са. Не могат. Трябва да имат статут. Значи председател на листа, към него имаме забележката, той да си се оправи. Да. Защото аз със сигурност ще го имам този. Точно така, аз мога да се дам нещо на този жителен. Между другото, вие в тези свои компетентики, в тези указания, има една страница на две страници, има отговор, кой може да присъства при откриването, кой може да присъства в изборния ден. Ето в това, тук сме се опитвали много кратко да опишем правилата, за да можете вие да спрете справка ако ви се е наложи. Да. На база на това може ли да си правим сметки с председател? Може, да, разбира се. Само една секунда. Погледнете, примерно отговора на този въпрос, нали, ако изпитвате затруднение или си изпомняте, отивате на втора страница и пише, кой може да присъства в изборното помещение по време на гласуването. Имаме и въпрос, кой присъства при отваряне на изборното помещение. Това е страница 2. Кой присъства при отваряне? Ето, кандидати, застъпници на кандидатски листи, представители на партия, коалиция, инициативни комитети на представители. Не е просто от партията човек. Трябва да има бачи, суверени, наблюдатели, представители на средствата за масово информиране и избиратели. Това е. Всеки трябва да има статут и роля. Не, пише представител на ПП и не ги пише, защото иначе може да се счита за агитация. Да, това е. Това е също мисля да питам дали трябва да бъде обозначена. Не, не може да има никакви обозначения, защото. Но един от проблемите, с който ще се сблъскате, и това са най-честата група нарушения, освен тези, които строихме до момента, за това, че ще видите хора без баджове, за това, че ще видите областени хора, които са. Да влияят върху процеса. Най-честите нарушения, за това, че може да има ненаранени печати, за това, че може да има разпластени бюлетини и другото, което ще се пускате, е агитацията пред изборните помещения. Има райони, в които често политическите партии изобщо не се съобразяват с забраната за това, че изборния ден няма право да агитират и се опитват да се правят, че опитват се да заобиколят закона, като пускат хора, които са, примерно, брандирани фланелки, шапки, озвучават някакви пространства. Това е агитация. Значка също не може, такъв човек не може да бъде около помещението и вътре. Непрекъснато има жалби за това, че се летят плакати на по-малко от 50 метра от изборното помещение. Тези плакати трябва да бъдат решени вън отстранени. Това е решение на председателя на комисията. Ни преценява се отстоянието, те се махат. Изобщо има такива несъобразявания с правилата, които създават напрежение и много сигнали от страна на партията. Нали? Ако видите статистиката в изборния ден, какво тече като сигнали към медиите и към институциите, на водещо място е агитация, неправомерната агитация в изборния ден. И после вече са сигналите, свързани с най-разнообразни нарушения
и тези за манипулиране и контролиране на вота. Кажи се. Те са много устойни партиите и ние с теб дори сме виждали, носят сандвичи, на които има лепенка, тъй която са партия. Помежду това нещо. Да, освен шапки и фанелки, ще измислят и други неща, минерални води, нали, осложителни бомбонки. Нали, партиите, които са по-състоятелни, в определен момент в изборния ден носят храна на своите застъпници, защото се предполагат, че хора цял ден са там. И политически представители. И сме виждали такива сандвичи, върху които има, нали, логото на партията Хикс. Но така е. Случват се всевъзможни неща. Но трябва да знаем едно, нали, преди да приключим. Най-голямото напрежение и този път вече има индикация, че ще е така. Между другото, вчера е прибит шубена е колата на и мисля, че е физически страдал бивш депутат от ГЕРБ, който джипа му е спрян пътя и с метални пръти. Да, в Монтана. Става просто лом е само отбан и с метални пръти джипа е направен повреден. Това е, ако и понеже знам името на този човек, и понеже знам с какво се занимава и с какво се занимаваше на миналите избори, това е ясна индикация, че всъщност войната за ромските гласове започна с метални преди вчера. Този човек вече не работи за ГЕРБ, работи за друга политическа сила, тъй като беше изгонен от партията, която е това, че е средствен и всичко останало. Но Лом, например, е място, Лом, Монтана и не само, медицински райони, изключително напрежение ще има, ние ходихме на места, конкуренцията за тези гласове е много силна. И ще бъде изтъргам всеки глас от там. Просто защото определени партии няма откъде да генерират гласове. Други пък смятат този вот традиционно за свой, няма да го изтъргам на никой друг. И като цяло в смесените райони, в малцинствени общности, напрежението ще бъде много голямо. Сега излизаме от почивка и после е продължение. Колко се обяхме? Половин час, 40 минути. Да, след половин час се връщаме обратно и продължаваме с останалите неща. Ще покажем и картата на нарушенията. И така, и после ще бъде това, когато трябва да се регистрира хората и всичко останало. Благодаря ви. Това е така.